става с други. Вижте какво, Бойко Борисов замества генерален въпрос с това интервю, който е дал за жълт десник и за една камера. Той се опитва да го направи лично. Тоест, той се опитва да каже така. Слави Трифонов и неговите хора там и това телевизионно шоу не ме критикуват, защото аз не се справям. И не ме критикуват, защото аз не съм добър министър-председател и защото правя гафови, или защото по принцип медиите трябва да критикуват. Те ме критикуват, защото той е лично. Слави Трифонов ми поиска 50% от партията и аз не му ги давам. Той се опитва да измести и да вкара всички тия взаимоотношения, които без следвало да има всяка една медия и управляващо правителство и правителство, което управлява държавата, той се опитва тия взаимоотношения да измести на друга база, да ги сложи на друга пространство, да го направи лично. Значи той не ме критикува, защото аз да се справя, защото така трябва да прави, защото ми поиска 50% и аз не му ги давам. Слави, Не е ли така? Защото така звучи. Имам няколко много важни въпроса, които може би стане ясно. Не, трябва да е ясно защо той е казал това нещо. Защото той никога не е виновен. Той никога не е виновен и не бърка. Това е видимо. Вие забелязате някой от вас да каже, аз съм виновен с Румяна Желева. Това е видим дипломатически, международен гаф. Но какви трябва да се правим, за да кажем, че това е хубаво. Забелязвате ли кой е виновен? БСП, не знам си коя либерална партия, не знам си коя там в Европейския съюз. Той никога не е виновен. Да, няма да в случая казва, не пише 50%, не Станишев. Аз съм сигурен, че Станишев е виновен. Колко ти е? Ah!